Какво става, пичове? Как сте? Днес съм решил да направя нещо като ревю и като мнение, да ви кажа, че не винаги супер скъпите, като марката Philips Lane и така нататък, са най-качествени. Като цяло те струват около 1000 лева и вижте тук, може да видите, че са оригинални, не знам дали се вижда. Така че това не са някакви бокуци, това е моето персонално мнение. Може би видеото ще бъде много интересно, защото много хора се стремят да робуват на някакви марки, да си купуват някакви скъпи обувки, но не винаги. Може и прости обувки на външен вид, тия са около 30 лева и не са по-лоши от тия, от които са от 1000 лева на Philips Lane, както казах. Ето може да видите за какво става въпрос. Така, първо започвам с първите на Philips Lane. Искам да кажа, че не са толкова удобни. Очаквах много повече като цяло от тях. Ето вижте, леко са повдигнати отзад. Не знам как се вижда, леко са повдигнати. И съответно от няколко месеца носене, вижте как се скъсаха отпред. Как се вижда, как се скъсаха. Очаквах, както казах, много повече. Бяха ми подарени. Аз никога не бих дал 1000 лева за обувки и в частност маратонки тип Keds. Така че съм, ако трябва да им давам оценка на тия маратонки, може би бих им дал от скалата от 1 до 10, 4. Много хора се очудват тук, но това е наистина факт. И като материали не съм особено впечатлен от самата изработка, както казах. Ето пак ще покажа, че са оригинални. Някой си мисли, че не са. Ето го етикета. Made in Italy. Така че това е едно мое мнение. Следващите, които имам впечатление, съм ги слагал, може би 10 на пъти съм ги слагал като излизам, са бели пуми. Сравнително леки са като цяло и са доста удобни и не спарват. Докато забравя да кажа, тия първите на Philips Lane доста спарват като цяло. И самата повдигната платформа отзад, това не ми е удобно като цяло. Аз съм свикнал на такъв тип леко повдигнати или равни. Тези на Puma са около 130-140 лева съм ги купувал. Както казах, съм доста доволен. Ако трябва да им давам оценка от 1 до 10, ще им дам 8 като оценка. Единственият минус тук е белият цвят. Както виждате, съм ги бърсал и все още има някакви петънца. Постоянно трябва да се бършат. Следващите, както може да видите, не са нищо особено. Това са едни basic маратонки. За скромната цена от 30 лева ги бях взимал. 35-6 лева. Тук какво мога да кажа? Изключително удобни, леки, нямат връзки. Много обичам ежедневни обувки или маратонки без връзки. Това прави слагането им много лесно. Така че тия са ми най-удобни. Се очудите за 30 лева. За 30 лева обувки са по-удобни и по-такова от такива от 1000 лева. Но това е реалността, пичове, поне за мен, това е моето мнение. Така че, още взето иска да направя това видео днеска и да ви кажа, че не винаги супер скъпите неща са най-качествени и най-хубави. И ето сега ще дам и камерата да ви покажа отблизо. Ето ги Philips Lane-ките. Вижте как са скъсали. Не съм ги носил прекалено много, но разочарован съм. За такава цена около 1000 лева не си въобще струва.
да си давате парите, като може да купите 5-6 чифта нормални обувки и повече даже. Ето ги пумите. Много съм доволен, много удобни и са лекички и като цяло не спарват особено краката. От някакъв тип кожа са. Сега ще ви излъжа дали е изкуствена или естествена. Най-вероятно е изкуствена. И тия, които са ежедневно, постоянно ги носа и съм супер доволен. В общи линии това е видеото, което иска да ви покажа. Така че, пичове, не винаги много скъпите обувки са най-удобни и най-качествени като цяло. Така че вие сами си направете сметка. Иска да го направя това видео нещо като поучително, че не винаги скъпите неща са качествени и удобни. Така че вие се замислите повече, защото парите не падат от небето. И така, ако ви е харесало това видео, може да се абонирате за канала, да натиснете камбанката, да дадете палец нагоре и до нови срещи!